Добър ден, ученици! Днес с вас ще започнем часа с една интересна игра. Аз ще ви задавам въпроси, а вие ще познаете към коя група спада отговора. Така ще проверим и знанията ви от миналия час. Първият въпрос е за прикрепените организми. Те се хранят с живи и мъртви организми, извършват слаби движения по време на растежа си. Към коя картина спада въпроса? Точно така, отнася се за гъбите. Гъбите се хранят с живи и мъртви организми и извършват слаби движения по време на растежа си. Нека видим втория въпрос. Те се движат активно, за да намерят храна, за да имат условия за живот. Коя е картината, която отговаря на това условие? Да, това са животните. Те се движат активно, за да намерят храна и за да имат условия за живот. Хайде третия въпрос да го разгледаме заедно и да го обсъдим. Прикрепват се с корените си към почвата. Не могат да се движат свободно, сами произвеждат храна. Този въпрос, ученици, се отнася за растенията. Именно днешната тема, която ще се запознаете, се отнася за храненето на растенията. Както знаете, растенията са като животните. Те също имат нужда от необходимите условия за живот. Вие знаете, че на Земята има много и разнообразни растения. От тях зависи живота на всички други същества. Хайде сега запишете заглавието на днешния урок в тетрадките си хранене на растенията. И като първа точка може да запишете условия за живот. Ученици, как мислите, растенията нуждаят ли се от топлина, светлина, въздух и вода? Да, естествено, че имат нужда от всички изброени източници. Средата на живот осигурява на растенията въздух и вода. Те са необходими за всяко растение. Нека погледнем учебника на страница 28. Има цвете, които е покрито с тъквен подлупак. Какво ще се случи с него, ако то няма достатъчно въздух? Ще оцелее ли? Погледнете сега и другото увяхнало цвете, то пък няма вода. Можем да кажем, че растенията, които останат без въздух и вода, повяхват и загиват. Те просто нямат необходимите условия за живот, за да оцелеят. Запишете втора точка – хранене на растенията. Както всички знаем, храненето е основният жизнен процес, чрез който организмите си осигуряват хранителните вещества и енергия. В образуването на хранителните вещества участват всички органи на растението. И сега с вас ще направим едно експериментално наблюдение. Отворете учебника на страница 28. Има две секцийни растения там. Сега съм намислила две места, в които ще поставим моите две секции, които съм донесла за целта. Едното цвете ще е поставено на тъмно в шкафа без светлина, но ще го полеем с вода. Ще има вода, но няма да има достатъчно светлина. Да видим дали ще е достатъчно за самото растение да оцелее. Другото цвете ще го оставим на прозоренца на топло и слънчево място, без обаче да го поливаме. Резултатите с вас ще отчетем след 10 дни. Нека си запишете сега и трета точка от плана – самостойно хранене на растенията. Вижте и мултимедийната презентация. При хранене живите организми приемат, преработват и използват вещества от околната среда. Те се хранят самостойно. Самостойното хранене е характерно за растенията. Тогава живите организми приемат, преработват и използват вещества от околната среда. Органи, чрез които приемат хранителните вещества, са корен, стъбло и листа. Растенията са прикрепени организми, корените им са разположени в почвата и чрез тях те изсмукват вода, преминават през стъблата и достигат до листата на растението. Листата на дървото са зелена лаборатория на растенията. Те поглъщат въздуха и с помощта на слънчевата светлина образуват хранителните вещества. Листата изготвят храна чрез зеленото вещество, което съдържат. Образуват и разнасят чрез стъблото до всички органи на растението. Ето както е посочено в схемата в учебника на страница 29, също може да го разгледате оттам. Нека сега направим едно упражнение с вас от учебната тетрадка на страница 16. Довършете изречението.
Растението нараства, когато има светлина. Точно така. Следващото е: обяснете храненето на растенията, като използвате рисунките с думите. Корените се изсмукват от почвата с разтворени от нея хранителни вещества. Преминават през таблото, който пренасят с вода. Листата поглъщат въздух и с помощта на слънчевата светлина образуват хранителни вещества. Чудесно, ученици, справихте се отлично и днес. Днешния урок научихте за храненията на растенията, как те се хранят по специфичен начин. След няколко урока ще се запознаете с храненето на животните. За домашна работа, нека да е задача 3 от учебната тетрадка. Попълва се празното място и с стипсващите думи. Като пишете думата по посока на стрелките. Да видим първия пример. Какво растенията образуват сами? Това е хранителното вещество, ученици. Чудесно, справихте се чудесно. Ако имате въпроси, ако не, приятен ден!